Плаши и страх, защо боли, защо боли, нали мечти? Днес наш гост в музикална училищна телевизия Мотиви е Димо от група Пив. Благодаря, че дойде в тези празнични дни и в нашата ваканция. Аз благодаря, че ме поканихте. Да, искам само да ви кажа колко сериозен е Димо. Аз се запознах на улицата в Велико Търно преди, може би, 7-8 месеца и само му казах, имаме музикална училищна телевизия, били дали интервю за музиката. Той съм казал, да, следи кога идваме в Търново и когато разбрах, че идвате, се обадих и той каза, няма проблем. И той е наш гост в момента. Как започна да се занимаваш с музика? Ами, значи първото нещо, което е задължително според мен, за да си двигател в някаква ситуация, като група, е това, което ти е направил впечатление, когато се чухме преди 7 месеца. Винаги някакси в мозъка си трябва да имаш някаква логистична нагласа на това, което ще се случи и винаги да имаш вариант Б, да реагираш. Има така една максима, аз си следвам, че столчето му трябват минимум 3 крака, за да е стабилно. Всъщност ще трябва да имаш винаги 3 опции. Минимум. Естествено, че Господ ни дава, нали, някакви избори, но все пак ти трябва да си готов, за да може да реагираш на точка А, точка Б и точка С. И това нещо, като се го върнеш назад във времето и сложиш емоцията, енергията, която отдаваш, като си тинейджър, реално съм започнал да се занимавам с музика. Мисля, че съм бил с втори клас, трети клас, нещо такова, като там не съм осъзнавал какво толкова, но просто пеех в театъра. Аз в театрална школа съм бил, където сме си... Ето, занимахме и с пеене. Последствие просто нещата се развиват абсолютно както се развива с всеки един младеж най-вероятно. Нали, има музика, която е модерна в момента. Имаш потребност да си различен, да си скандален, да си срещу нещо си. Сега те не знам дали знаят, но аз съм бил гонен от училище, защото съм имал карирани панталони.
Това е много хубаво да го разкажеш. По наше време нямаше, нямаш право да си с дълга коса, с обици за брави. Нали, и просто панталоните ми бяха карирани и това беше някакъв вид моята си борба. Това и ме бяха изгонили. В деня нямам право да съм това. Но в този период някакси откриваш музиката, която ти харесва. Слава Богу, имахме някакъв допир до такива западни списания, понеже съм от Варна, а ние имахме много... моряци. Да, много моряци, които носеха плочи основно. И получавахме музика, която я няма много-много в България. И всъщност по този начин започваш вече така вътрешно да си съвсем различен. Почва първото позиране пред огледалото с дезодорант или с там, каквото имаш под ръка. Китари, изкуствени китари, правиш се за някакви неща. И в един момент, нали, молиш мама, баба, татка за първата китара и започваш от АБ. Първите уроци. Всъщност са ти, тогава няма интернет, ти няма кой да ти покаже как точно се свири. Ти, видеото не ти е достъпно, имаш снимки, от снимките гледаш, слушаш касетката, връщаш, дори имаш една такава система с ивански тристи на времето, пускано на забавни обороти, за да можеш да чуеш точно какво се случва, какво се изсвирва и после го транспонираш, за да го намериш какво е. Сам се откриваш нали, пръстовката и така нататък. Имаш една школа на времето, аз в Окясах се спомням, не знам, 70-те години. Та оттам започваш да се учиш, подражавайки на това, което виждаш по списанията и тук там е някаква видеокасета, ако ти попадне с някакъв концерт. И това се изважда, се изсмъква до дупка. Като всъщност какво получаваш от това нещо? Ставаш културно се обогатяваш до толкова, доколкото имаш повече информация от другите. Като по наше време младежите се деляхме на две дискари и метали. В смисъл, третия вид, както в момента има чалга, го няма, защото това е едно нещо, което се появи, когато парите 90-та година отидоха от БКП, отидоха в другото БКП, което не се каза така, но е същото. И просто се разпределиха парите и се показаха пари, хора с много пари, които могат да се позволят каквото си искат, а те са прости хора, просто няма откъде да ги вземат, нали, тия знания, защото елементарно, просто 44-та и 5-та година, нали, нацията ни е занулена от интелигенция. С убийство. Да. И просто ние го нямаме като ген. Нямаме хора, които имат потекло от едно време, които така е, този е бил, примерно, баща му, дядо му, прадядо му са професори, учени, писатели или така нататък. Било е на нула. Всички трябва да са прости, работници и оттам се почва. И това е всъщност... Това е което казвам и на моите ученици, учети, защото прости човек лесно се управлява. Да. И всъщност това им беше, това е цялата неощо, защото от Съветски съюз е наложено това нещо като схема на работа и целият социалистически блок беше по този начин направен. Да, но по моето време се заражда тази борбаност. 89-та година, когато пада режима, установяваш си свободен и не знаеш точно какво може да получиш от тази свобода, какво е да си свободен. Окей, мога да съм свободен да излизам с кусо дълга коса, да нося шарени дрехи, да имам обици, никой не ти прави забележка. Обаче става една свободия, мина в другата крайност. И точно в този период единственото нещо, което може да съхрани наистина, е да се отдадеш изцяло на изкуството. Балетлише, пиано, китара, рок-н-рол, джаз, няма значение, просто се отдаваш някакво изкуство и това те съхранява в тази лудост, защото тя наистина е луд, страшно много пари изведнъж се появяват така на улицата и страшно много хора, които са прости, просто с прасета, си представете, които в един момент имат страшно много пари и се гордеят с това да имат скъпи коли, скъпи дрехи. А то тук няма никой. Обаче за него това е положение в обществото и това става един страшен дисбаланс, ама огромен. И ти също време вече си в такава възраст, която се опитваш да докажеш себе си, си различен. На мен са ми вадили пистолет във Варна, в улицата, вървим по хотел Черно море, пешеходната зона и се разхождаме. Ние сме с ласти дънки, с дългите коси, нали се това. И спират, там няма право да има кола по принцип. Стоя едно БМВ, което сега то вече няма такива черно такова, но отвори се прозорец. Просто сме вървели в средата на улицата, са отворени прозорец, се показа един пистолет и така. Аз не знаех как да реагирам. Просто мъкнах, то се затвори и продължи. Също той показа своето как е много по-голям, как е много по... не знам какво много по... За него това беше нужно. Но за мен си продължава да се държа за това нещо и съответно в този период, в тази свободия се появи това нещо в училище, защото наистина в училище се тръгнаха нещата, имахме такива актови зали, т.е. сега има такива актови зали, които започнаха рязко да стават средище, където всичките, които сме ученици в това училище, си показваме кой къде неговата борба.
освен училището, да, ти имаш там да си, да си изявиш своята борба. Това бяха концерти, съответно в една метал концерт, страшно много. Това беше взрив някакъв. С кабели ние викахме въжета за пране, защото нали, винаги кабелът е къс и не мога да седиш така, защото мръднеш си, си изляза от пулта и си така. Обаче гледаш едни хора отпред, които са имали потребност да кофеят над своя съученик, който има една маса. И той избухва, защото това ти е най-верният фен. И това нещо ти дава един дъх, такъв, една сила, която да продължаваш да го правиш това нещо, защото го правиш за тях, после се разчува. Пък дай Боже, имаш талант наистина, няма да ти харесат само този, в който стоиш на един чин, ами от съседния клас ще харесва. В един момент обаче от съседното училище почва да научат. Какво се случи с нас? С нас така се случи. А вие тръгнете от ученическа банда? Ами, ние бяхме от съседни училища с Иван, но да, долу-горе така, първите ни опити бяха, първият концерт беше в учителската стая, да, на училище. Бяхме поканени на празник на учителите някакви, така седнахме в едно на дълчи свих. Обаче седихме наша авторска музика и беше страшно готино, защото... Това в кой клас? Ами... Девети клас, примерно. Да. А, има един период, който се... Това като се появи, той бе явно естествен с парите, които влязоха, нали? Се появи... Точно след 89-та година беше задължително да следиш авторска музика. И да правиш зали, в зали такива малки залички концерти. И хората ценят това, че ти си новатор, различен, в случая си борбен настроен и твоята музика ти си измислил, ти си човек на изкуството. В един момент обаче се прибраха някакви хора от някъде и се появиха някакви пари и почнаха да се правят клубове, които имитират паровете по корабите. Да. И там беше задължително да се свири кавър версия. Защото хората, които имат пари, получени от, нали, по път, нали, държавен, искат да си ги изхарчат по този начин. Могат да демонстрират, че имат пари. Тук някъде се появяват, камъните падат и така нататък. Нали, това е една култура, която тя винаги е присъствала в България, но си е била много underground. Да. Сред циганите и сред много, много ниската летва, така наречена. В смисъл, цигани и прости българи, които не знаят дали са... Нискоинтелигентни. Да, много нискоинтелигентни. Да. И тя си стои там. И това е било окей. Okay. И в един момент, като влизат тия пари всъщност, започва да се правят едни кавъри от Сърбия, които, както тук почва да се правят кавър версии на Proud Mary, на Beatles и така нататък. В същото време почва да се правят и оная музика и тя почва да прави кавър. Да. Само че тя почва да прави кавъри на Сърбия, от Сърбия, където всъщност там композиторите наистина са окей композитори, правят качествена музика, макар че е някакъв вид фолклор на нашите, да, ширини. Но тя като се обърне на български език, като се изпростее малко повече и в смисъл по-леп, като се елементарнизира, да я кажем, спрямо потребността на тия хора и като влязат парите, момичетата и всичко, да, това се възбързва. Аз съм им говорил много, да, и затова им казвам какво е чалгата, просто чалгата е на най-низкото емоционално ниво, защото е първичното. Ритъма там да има и това е. И което да произведе. Ритъм, аз нямам нищо против ритъма, защото той наистина е добър като, нали, като пулсация, да, но посланието на тази музика е много тъжно и аз съм виждал хора, които плачат на тази музика. Смисъл, те слушат Азис и реват. Нали, той го изживява страшно много, защото това, това е техника. Ама това, това си е неговата потребност. Тя за това и съществува. Значи, ако хората имат потребност от тази музика, тя със сигурност ще съществува. Защото просто има хора, които имат нужда. Той отделя позитивна енергия, слушайки я. И той не прави лошо на Вселената. Той става щастлив, бай Генчо с трактора, или в случая беше бай Генчо с трактора преди. Вече за жалост е еди кой си там стои пред компютъра, нали, в банката и тайничко си слуша това. Аз съм виждал момичета, които с това върви по улица и си слушат. Слуша чао и то се чува така и драма и пее, тя го усеща, това е нейната сетивност, то там, това е нейното ниво. За нея това е върха. Проблемът е, че тя се чувства, че е върха, което вече става малко грешка. Но нека, нали, е щастлива, не прави лошо, окей. Okay. Нека да се върнем в този, да, и аз нарочно, да, това в тези времена се случва нашето появяване. И всъщност 90-те години е един много активен такъв период за точно след падането на режима. И тогава, дето избуха всеки прави авторска музика, всеки прави авторска музика, и ние решихме в нашата борбеност да направим една група, която да свири на акустична китара, хамонд орган, електрическа китара, барабани и певец. Като да сме винаги седнали на столчета,
защото до този момент се вижда как всичко е, всички са концерти. А ние сме винаги на столчета, винаги сме в една редица така. И винаги певец е в наше дясно, публиката наляво, винаги е облечен с моряшка фланелка и винаги чете стихове на Даниел Хармс между песните на руски. Това не беше нашата борба. Това беше нещо, което между парчетата, които са на английски тогава, нали? Той правеше носители на мира на интернационалната дружба. Същевременно, същевременно обаче отзад имахме, където имаше опция да се опъне платно, се опънахме бяло платно и баща ми, жив и здрав, с един шрае проектор, се казваше, нямаше такива проектори като сега, едно такова голямо, с слагаш диапозитиви, с едно дистанционно с кабел, штрак, следваща снимка. Штракаш и ти пуска снимка и ние стояхме преди концерт, примерно 2 дни, да нагласим каква импресия. Гора, планина, море, нали, някакви такива готини неща, абстрактни, доколкото може да бъдат, нали, природата абстрактна. И това нещо върху нашите песни. Това не бяха първите концерти. Оказа се, че страшно много хора ни харесваха тогава, защото още по време на репетициите ние репетирахме на моят таван. А там, в смисъл на баба ми, аз живеех на тавана и съответно живеех си в репетиционното обстоятелство. Да. И там се събирахме, там репетирахме и на една от репетициите видяхме как в предверието на таван, то доста голям, колкото това място му беше предверието и така са въртите на таванските помещения, събрали хора, пият бини, пушат цигари. И попрете, бе, слушаме ви. Много яко, защото това е различно, ново, не се, това е течението. Аха, окей, правим първи концерт и в деня на концерта осъзнаваме, че нямаме билети. Тия хора ще, 2 лева слуша билета, тия хора ще дадат 2 лева. А ние какво ще им дадем? Освен музиката, не трябва да получи нещо. Тогавашния ни певец казваше, аз пропях в пив, заради нямаше, понеже няма кой да пее и аз трябва да пея. Всъщност така стана. И седнахме, изрязахме от вестници такива заглавия, различни заглавия. И събрахме 150 такива изрезки и им давахме на хората. И в един момент залата беше пълна, хората седнали на земята. И ние направихме нашия перформанс, много хубаво го изживяха и събрахме пари. Много пари, нали? И тия пари, сега нито имаме найем, нито всичко е там от зала да го взехме, защото културно-масово тогава беше такова. Да. И какво да направим, всички тия хора, които дойдоха, половината от тях ни бяха близки приятели, събрахме се, отивахме в един бар и ги спихме. Защото не знам какво да го правим. В един момент си биваш пари. Някак си не го мислихме по този начин. До там се развиха нещата, че правихме един концерт в зала, фестивалния комплекс във Варна, зала едно, с още една банда, местна, и толкова вече бяхме научени и ни харесваха във Варна, че Дони и Момчил имаха концерт по същото време, те бяха тогава, нали, да, в спортната зала във Варна. Тяхният концерт беше пред провал, а ние направихме 2 концерта един след друг. Свършиха, продуцентът там, тая жена, която го отговаряше, каза, значи има хора за още една зала. Свършва концерта, 20 минути пауза и повтаряме. И ние, можете ли? Да, разбира се. И още един бар. Да. И го направихме пак с... И пак казвам, това нещо е авторска музика. През цялото време свирим авторска музика. И това сте още 9-10 клас, не? Не, това сме вече... След училище. Не, по-големи сме, вече сме завършвали. Да. Как сте писали песни? Какво е вълнувало тогава? На български, на английски? На английски бяхме тогава само. Английска гимназия ли сте? Ами не, просто слушахме страшно много английска музика и учим английски, да няма как да се учиш. Но основните ни тогава, специално за нас, групите, които най-много ни инспирираха, бяха Мерилиан. Основно Мерилиан слушахме на всички. И, нали, Pearl Jam, ясно, Pearl Jam, само цялата си ядовска вълна, без Нирвана, никога не съм харесал тази група, не знам. Да, това го четох някъде. Да, съжалявам. Просто нямаше как, когато излезе целият Сиатъл, получих по едно и също време Soundgarden, Pearl Jam, Temple of the Dog, Alice in Chains и Nirvana. И някакси то въобще не се вписва. Тук имаш едно ниво, класа някаква, и тук имаш нещо, което го обявяват медиите, че е променило музиката. Тези другите са променили със сигурност музиката. Това е малко странно. Барабаниста на Nirvana направи група, която влезе в тази. Да, Foo Fighters си влезе наистина и Foo Fighters е бандата, само че нямаше тогава тя. Както и да е. Мисълта ми е, че това беше музиката, която тогава не възпитаваше, но със сигурност стъпвахме на старите банди като емоция. Pink Floyd, Marillion. Имаше такова усещане за текстовете, че рисуваш. Рисуваш. Само че с думи. Тогава ние заедно мислихме нещата и аз му мислих мелодиите, той си мислеше текстовете. Никой не смееше на български, защото някакси не можехме да стъпим на това. Учил си в училище,
знаеш ги българските поети, да. И в един момент как, като как да се изразиш така, просто това, че току-що се чел прямо Ботев. Някакси... Пеню Пенев, който ме е любимец, нали? И някакси... Но с течение на времето, като се осъзнаеш, аз лично себе си, като се осъзнах, като какво точно искам да кажа, във Витис някъде се случиха нещата, когато започнах да... когато се научих да се изразявам с думи, напишейки, и някакси се получиха нещата. Слава Богу, да. Случиха ни се. Не, защото имаме училищна група, част от чакса тук, и ние правим кавари. Това е 7-8 клас. Нали? Това не означава, че ние не сме свирили кавари вкъщи. Да. Ние сме се разцепвали. Всичките, значи, Maiden 86 беше изваден от до. Ма всичко се вади. Металика концерти, дещо има. Всичко това, но вкъщи, за себе си. Да. Знаеш как се случва. Битълси, после фанахме и защупихме от всякъде. Колко можеш, нали? Те ни бяха труднички тогава, защото корите бяха малко щупени. Но това е задължително. Но за пред хората, сега в чужбина, това да свириш кавари е, нали, окей, за хората, които имат нужда в бара, да чуеш, да, и това си да, с който да, се работи. Да. Но те постоянно правят концерти, вече и тук стана така, в смисъл, окей, ще изчакаме за бара, и ще гледам. Има клубове, които са само трибюти, нали. Но мисълта ми е, че те имат желание да направят една авторска песен. И тук идва другия въпрос. Как правите песни? Заедно, първо текста, музика, първо музика, после текст или... Виж, това са, аз ги наричам сигнали, първо песните, и това е нещо, което идва при един човек, задължително според мен идва при един човек, и той трябва да успее по най-правилния начин да го разкаже на другите хора в бандата, които трябва да му вярват на 100% да се отдадат себе си в това, което той е получил като сигнал, за да се случи това, което той е получил. И когато той каже, точно така беше в главата ми, тогава другите трябва да кажат, окей, доволен ли си? Той каже, да, ей сега виж аз как обаче го виждам твоето нещо. И тук вече става въпрос на компромис, кой на колко вярва и къде точно ще излезе бялото зайче. Защото никой не знае кога, какво ще се хареса. Наскоро си говорихме с Марто с барабаниста ни. Depeche Mode е група, която е революционер в това, че тя вкарва синтезатори и нови неща в 80-те години. Начало. Няма китара. Да. По същото време е имало още една банда, която е била същата като тях. И на един от групата татко му е бил супер богат. И е налял много пари в точно тази нова технология, защото групата стъпва на новата технология. Новите синтезатори, новите компютри, новите дръм машини, секвенсери и така нататък. Depeche Mode стават. Уния са били също. Те са били две групи. Да. Никой не знае тази група, всички знае Depeche Mode. Защо? Имали са една и съща техника, но просто са получавали различни сигнали. Отгоре, музиката, която е идвала посланието, което е... Има и още нещо. Времето. Онези пичове са били 4 години преди... Мато, не 4 години бяха! Да. 4 години преди Depeche Mode. Не са си оцелили времето. Просто народа не е бил готов да чуе тази музика, електронната, която сега в момента. Тя е била топ на върха, обаче трябва 4 години, за да улегне и човека да го си... Аха, това е всъщност електрониката и тогава излиза Depeche Mode. Готово на място. Имате ли въпроси? Никола? А вие нещо свирите в Depeche Mode? Ние правим трибют на Depeche Mode. Свирим целият концерт в Париж 2001 година. Вече не го правим, но го свирихме. Това е доста трудно, трябва да ти кажа, защото страшно много работа се оказа, че има не само в репетиционната, а в студиото. Понеже Depeche Mode имат страшно много компютри на сцената и така наречените бекинг тракове. Не знам дали сте запознати с бекинг траковете, но това е нещо, което го има от много години насам. И за да подготвиш бекинг траковете да звучат като Depeche Mode е малко така претенциозно е доста, но аз смятам, че за нас не се получиха нещата. Но има, всяко нещо има граници. Смисъл, има си Depeche Mode, ние им си накефихме, радвахме се, направихме си го и вече не го. Слушате ли съвременна музика, какво ще кажете за нея? Ами, даже доста съвременна. Смисъл, всичко, което излиза в момента, Spotify, смисъл, всеки един човек трябва да е абсолютно абониран за Spotify, защото там получава най-новото в момента и да успява да отсее, защото има страшно много талаш. И
трябва да намериш това, което има, което има тежест като послание. Има, вече нали, има страшно много техника, която позволява дори некадърното да звучи кадърно, но тия неща, които човек научава като потребност от старата музика, в момента те са ти база, за да сравниш новото, което има готино послание, но дали е изпълнено по начина, по който трябва да бъде изпълнено от, от старата музика. Защото старото си не го готово, старото не е ремонтът, е старото. Нали, оттам стъпваме и новото послание трябва да е стъпало на тези неща, за да може да каже, аха, това нещо е стойностно, окей. Така че страшно много нова музика има. Има много еднодневки. Много, трябва много, много добре да се отсява кое е еднодневка. То, ако не успеш да го отсееш, след около 5 месеца то само се отсяло. И осъзнаеш, аха, това е било еднодневка всъщност. И пък аз чак съм си го татуирал. Ей, такива неща, нали, се случват по някоя с хората, но няма лошо. Точно пък колело. Да, трябва да го приема така като метафорично. Колелото го кара един, всички го знаем кой е. Ние просто трябва да пазим баланса. Защото едно колело, най-важното нещо с цялото нещо с колелото е, че колелото, както го оставиш, не може да стои. То пада. Трябва винаги да върви. Ти не се ли движиш това колело, ще паднеш. Това е живота и това е музиката, това е нещо, което правим. Спреш ли, паднал си. Не спираш и продължаваш, докато можеш. Докато имаш силички. Това, което прави Лили Иванова. Всички казват Лили Иванова. Лили Иванова, но излиза тук и ти козируваш. Няма че на колко ни. Това е. Защото просто е Лили Иванова. Тя умее, он си е дал и тя го взима с цялото сърце и го дава. Тя осъзнава много добре какво прави. Тя взима и дава. Взима и дава. Това е задължително на всеки един музикант. Това е на всеки един човек, между другото. Няма значение с какво се занимаваш. Дали си стъклар, библиотекар, прагач на столове или така нататък. Каквото и да е, ти трябва да го правиш с любов. Теб ти е дадено като талант и ти трябва да го направиш по начина, по който ти е дадено, като най-доброто да дадеш от себе си, за да се случи да го хареса хората. В момента, в който установиш, че има повече. Аз ми е дадено, примерно, да правя столове, да речем. Обаче чувам, че има много добър бизнес е в стъкларството. Абе, ще се пробвам стъкларството. Много пари имало там. Пробвам стъкларството и не става, защото просто не можеш. Ти не си стъклар. Теб ти е дадено да правиш столове. Обаче ти продължаваш да правиш стъкла и си нещастен. И съответно те стават все по-гадни стъкла. Криви, непрозрачни и така нататък. Защото просто не ти е това дадено. Трябва да правиш столове. Та щастието е някъде там. Да правиш това, което ти е дадено и да имаш любов около себе си. Как извечихте името на годината? Ми по принуда. защото ние се казахме тогава, когато говорих за тия времена, се казахме Реземблонс. Даже на френски. Не знам ли го произнасям правилно. Ние му казахме реземблонс, но всъщност трябваше певец да ни кажа, това е реземблонс. Имахме една женска ръка с ръкавица черна, с едно дълго цигаре. Това беше и рамо, така се вижда на жена лесница. И това беше, това бяхме ние. Не знам защо. Пак някаква горбеност тогава. Но когато пристигнахме в София и в клуба, в който свирихме тогава, Галю Суиников, собственика на клуба, каза, пичуя, как се казвате, да ви обявя, защото той ни прослуша. Ние отидохме да свирим в някакъв нов клуб, отваряше в Студентски град, сложиха ни вечерта да свирим там, нямаше ни абсолютно никой, защото никой не ми беше чувал. Обаче собственика на клуба, там партньора на Галю, му каза, абе, ти пичуя с група Лора. Рая, имате една песен, да. Аз съм отсъствал българ. С тях свирихме заедно, той чуни и каза, бе, Галю, ти пичува, явно е казал, забиват здраво, така, ела, пусни ги в суинга, да забият четвърта серия, последната серия, всъщност, което и Дони пуска директно на бойното поле. Това е в клуб, където е пълен, четвърта серия, най-тежката серия. Но има и второто, нали, плюса на това нещо, че хората вече са подготвени, ти си ги хващаш, да, директно. И тогава, нали, мой приятел, тогавашния ни, така нещо, продуцент, нали, той много близки, Димитър Семов, барабанист. И той стои отпред, така, значи, той знае точно какво се свирим. Ние бяхме подготвили кавари, защото вече, за да се впишеш в обстановката, трябва да си направиш, както бяхме, логистика. Трябва да се случи това, това. Окей, ще правим авторска музика, обаче времената се промениха. При тия променени времена ние имахме 3 часа само кавари. Обаче всичко, което правим, беше минало през нашата правила. Всички битълси бяха пънк.
свирихме Джимирокуай, свирихме неща, които са адекватни в момента, обаче минаваха през нашите неща. Свирихме Били Джин на Майкъл Джексон, рок н рол вариант. Но и всичко беше такова рокясало. И тия пичове стават да дойдат тук. И ние след гига, който направихме там, в таксита, носим нещата. Веднага, това примерно 2 и половина вечерта, носим свинга, редим и пред хората. Бам на тяхните инструменти, само слоихме нашите инструменти. Забихме, той само ни дръпна и вика, пичове, браво. В София ли оставате? Да. Колко ви сме квартирата? Толкова. Значи трябва да свирите четвъртък, петък, събота. За да се случи, нали, да си плащате квартирата. Защото се получавате по толкова пари. Добре, аз ще ви обявя. Как се казвате? Резембланс. Как? Да. Резембланс. Не, пичо, не може така. Някой дето, дето да мога да го кажа. Ние добре, бе. Моля се, до утре измислете някой име. Добре. И ние за една вечер с тогашния ни пианист Пацо. Цяла вечер. Име да измислим, нали? Трябва да е кратко, да се запомня. И от някъде, може би той е казал, не знам, Пив. Викаме, супер, Пив, красичко е, как звучи. По една точка ще му основам да не е като списанието, но имаш едно списание, да, ще имаш списание Пив. Сложихме по една точка, идеално, готово. Пиши ни Пив с точки, готово. И почнахме да свирим. Свирайки там, всяка вечер бутаме по една наша песена в пуска. Там се появява колело, приказка и така нататък. И се появи един пич, който ни даде пари да запишем Били Джин. Много му хареса как свирихме на рок н рол вариант. И ние взехме парите и записахме приказка. И още две парчета. Като през цялото време казваме, че ще запишем Били Джин. Някой ден. Да. И всъщност той си скефи, защото той реално подпомогна на стартирането. После разбра какво е направил, нали? Беше много окей с това. Но и почнахме да станем популярни. И съответно се появи първо в интервю. И първият въпрос на журналиста беше: какво означава абревиатурата Пив? Упс. Абсолютно никой не е мислил за това. Смисъл, никой не е мог това нещо. И всички бяхме, дето ме пита дали се притеснявам преди интервюто. Тогава имаше едно притеснение, защото те гледат, нали, хора. Някакси вече 25 години, там 20 години по-късно. Не го усещам по този начин. И всички забихме тапата в устата. И тогавашният ни барабанист, той мисля милия по въпроса и излезе на бъдеца. Пив означава Patriots in Fashion. Изключително така еродиран. Той учи в убедителен. Той учи в Бъркли коледж в Штатите. Той се връща с абсолютно американски медии. И каза така. Ние, да. И оттам започнаха да ни обявяват MM, като взехме наградата за група там и въобще за албум. Ни обявяваха Patriots in Fashion, Patriots in Fashion. Почнахме си играем, защото сега това, както го продаваш това патриоти в мода, каква мода, какво сме модели, па толкова пък глупости някакви. И добре, почнахме си играем, всеки следващ албум да го прекръстваме и ставаше Pictures in Frames, Passion in Fact, Plug in 5, нали, всякакви такива. Passion in Fact имаше едно, да. И в един момент се замислихме, че това е някакво излишно напрежение, освен това обременява хората, които слушат. Толкова ли ти е важно какво означава? Абе, слушай музиката и какво ти по какво означава? И всъщност вече от колко години сам си признах, че нищо не означава и всичко, цялата тази история вече е ясна. И така, Пив означава Пив. А всъщност успеха тръгва след като са преместите в София, като група. Да, по това време беше, нали, така. То се било локално във Варна. Говоря национално, вече известни. Да, ние обикарахме, пак се продължахме да обикараме. Сега даже в Търново свирихме в кухнята, се казваше едно заведение. Мисля, беше с... Нямам идея. Имаше едно заведение в кухнята, тук свирихме, да. 90-те години. Аз съм отсъствал. Но всъщност така се случат нещата. Хвърляме се в днешно време. Млади музиканти създават групи. Как да се появят в медиите? Защото медиите са някакси много ограничени за младите групи. Има едно лъжливо такова предаване, което минава от всякакви други форми, дето уж помага на млади хора, които млади музиканти.